Здравейте, хора! Аз съм Сани. Аз съм Коста. Ще си говорим сега днеска за нашите 5 любими играча. Коце. Да. Така, кой е твой любим първи играч? На кой ти е на пето място? На пето място ми е Лео Меси. Лео Меси. Кажи му кой е най-красивият му гол според тебе? Според мен е най-красивият му гол едно срещу всички защитници в Барселона, когато беше. И какво направи? Я разкажи малко. Като има една коментаторска агент. Вие асистенция Меси, Анкара Меси, гол. Да, това го знам. Дет мина много защитници. Да. Той според мен Меси ще ви играе по-добре. Не казвам нищо. Така. Сега е моят пето играч, нали така са редовно? Моят пето играч. Може би всички от вас го знаят. Чай секунда. Така. Тук сме хора. Докъде бяхме стигнали? Моят пети любими играч, може би всички от вас го знаят, Роналдиньо. Голям играч, коце. Любимия ми гол на Роналдиньо е... Кой ти това беше? Където мина защитниците, където беше в Милан и е така един защитник много грубо влезе, той е така леко даде топката назад и му направи крачолче и направо след това чак и я заши горе, дясно почти, там някъде изколата беше. Така, Коце, кой е твой четвърти любим играч? Моят четвърти любим играч е Килиан Мбапе. Килиан Мбапе? Не е лошо. Както ти прецениш, тук подготвим едни 4 картички. Сега може да ви обясня защо ще играем 2v2 и да видим на кой отбор ще е по-добър. Чайте, тук не ще се виждат. Те не се виждат, ама са 4 картички. Така малко ще наклонна. Ето така мисля, че я оденям ние назад. Всичко окей, хора, но... Сега ти ме питаш за моят четвърти отбор. Твой четвърти любим играч кой е? Чуда се между двама, ама много се изнервим. Защото ако един е наделен на друга, не знам, ама... Честно... Това ще го оставя на трето място. Френц Пушкаш. Сега не знам колко от вас го знаете. Нямам негов любим гол. Не, имам всъщност тоя. Това, как да ви обясня? Това е терена все едно, вижте. Това е терена. Точно е тук е фала. Точно малко след полето, тук когато сещаш ли се? Да. Малко след това, по средата на терена, малко напред, тук някъде. Горе-долу на 34 метра и където вратаря беше излезнал там за глава чакаше и Френц пускаше една много жестока помпа и удари една пушка, така се едно пушко, потом па! Така, топката литна и така завъртя вратаря. Той се първаше така да я фане, метна съм, а тя е така умина от ръката и... Така, който си го може, си го може. И хора, за малко... Какво трети любим играч, хора? На мен е моят трети любим играч, хора е... Я помня сега, защото ти имаш много. Аз ги знам, а сега нямам кой ги знам, нали? Да. Ще е Роналдиньо. Много напред го сложа, трето. Браво, голям играч. Любим гол? Любим гол, както това беше. Защитника му да му влезна грубо, леко топката назад крачолче и изведнъж... То вратаря почти лизна топката, ама тя много добре завъртя просто. Така. Сега ти ме питаш, нали? Кой е трети любим играч? Роналдо феномена. Голям е. R9. Кой как го знаеш? Ще изберат трите имена за мен. Не, 4. Роналдо Назарио, Роналдо феномена, R9, бразилския Роналдо или стария Роналдо. 5 имена има този човек. Да. Ние тук си го знам като феномена и R9. Да. Аз. Или Назарио, ама много малко. Назарио, много малко му викат Назарио. Да. Тук само един два, няма ги изберам сега, защото може да не искат, нали, по да трем заради тях. Няма да стане.
И така. Кой е твой коце? Кристиано Роналдо. Втори. Да. Кристиано Роналдо? Да. Интересно кой е на първи, но няма да ми кажеш. Загадка е това, нали? Давай. Любимия ми гол му е срещу задна ножица, срещу Ювентус. Да. Голям фен съм, ама. Кой че е втория любим играч? Така гледа към камерата и моя втори любим играч. Чува съм между трима, които малко ги забравях, ама случва се такива работи. Хора, извинете, че се чеша носа. Няма проблем. Значи, тук. Значи, Пао Малдини, Чезаре Малдини и Франко Барези. Чудо съм между един от тези. Не знам, може да се чуда кой е Барези е много голям играч. Много голям играч е Барези. Но аз съм си фен на Малдини и казвам Пао Малдини. Коце, кой е твоя първи? Между другото не го знам, кой не лъжа. Диего Жота. Диего Жота? Да. Наистина ли? Нали Роналдо ти беше на първи или сега Диего Жота? Чакай. Хора, ще спрем видеото за малко и да знам. Кой ти е любимия гол, Коце? Срещу Евертън, как ги измами писания му гол. Аз много харесвам. Аз не мразя Евертън, аз не харесвам Евертън. Така ще се харесате малко. Кой че е първи любим играч? Няма грешка. Няма грешка. Уейн Руни. Любим гол, задната ножица срещу Ман Сити. Всеки я знае тази велика задна ножица. Където той центрира, даже коментатора мога да ви кажа. Където той центрира, отби се в играч на Ман Сити, точно като той се пробва да удря, но тя се отби в играч на Ман Сити, литна. И изведнъж коментатора, Уейн Руни. Уейн Руни! What a goal! И Уейн Руни изведнъж е така сам прави. Много голям. Много голям играч. Аз лично съм много голям фен. Така, общо взето. Трябва да си направим отборите. Сега дай да замешваме така картите. Чакай. Благодарим, да, забравихме да кажем. Коце, браво, че си сива коцке, но само съм виждаш. За благодарение на спонсора на Матч Такс имаме тези карти. Има някои стари, има някои сегашни коци. Сега аз кръщавам първо картите твоите и ти си избираш една от тях. Ти не гледаш кои са, не гледай кои са. Просто да твои очите. Ето хора, за вас ще си покажа. Коце, тук. Коце, не мами, хората нали по ще видят? Първо, трето, второ, четвърто. Кое избираш? Трето. Добре, още една карта трябва да избереш. И второ. Трето. Не, това. Трето. Второ, ако не се лъжа, да. Добър състав. Но може да те бие, виж. Кажи дефендинга и атаката и на двамата. Моя състав има Уейн Руни, пичове. Уейн Руни, майна. Уейн Руни. What? Опа, падна ми една картичка. А другата ми карта... Рамош. Що бе, той не е лош и двамата са на атака. Само, че много слаб дефендика, докато ти имаш един много добър дефендинг. Аз си кажи имената на играчите, де. Моите са Занети. Много голям играч. Занети. И Салай. Салай, Малай, Занети, може го направи сам, нали знаеш коци? Така, Занети, питам те, защитник или нападател го пускаш? Гледай, изборявай им дефендинга и аз след това ще им кажа. Аз избирам защитата 97 овералс. Не, казваш дефендинга 97, атаката 64, казваш кой на атаката е защита. 64. Кой е на защита от тях двамата? Слагай. Занечи. Добре, казва. Добре, на тоя атака дефендинг също. Роланд Сали. Защитата му е 34, а атаката му е 74. Това не е лошо. Той ще играе атака, няма как. Да, значи сега ги подреждаме. Ето, не знам, дай малко да наклоним бе хората да виждат. Сами колко минути ще е вече. Така,
тук. Виждате ли го? Да. Това е атакът. Занятия защитника, ето. Не, който дай покажем всички картички хубаво. Това е една уникална, просто великолепна карта на занятие. Който се покажи това другия, аз ще ги покажем, искаш ли? Ето ги. Да не лъжи нещо, има една такова дефендинг, да казваме. Ето легендарния за пореден път Уейн Руни, който няма как да не му свеста, пак да е вкара. И моя тук. Фокусирай бе, 4К камера. Много добра камера. Така. Значи, да избирам сега аз, нали? Така, Рамос, нали така? Рамош. Ей, ударение, той другаде. Рамош. Който нещо май стана, бе. Рамош. Дефендинг 36, атака 80. Ама за мен той ще играе дефендинг. Защото знаете кой е атаката, нали? Така. Уейн Руни. Голям играч, така. Подреди си ги както искаш, ако искаш може да ти тук, защитя тук в центъра. Аз мисля, че за центъра да са двамата. Така, атака 92, дефендинг 58. Карче Руни го бие, той е във всичко, нали? Но, даже с подпис картата е това много макефи. Евро 2024 е, че страхотно. Право просто няма да ми. И на матч такс много. На матч такс са уникални карти. Гледай просто, гледай каква изработка, гледай оригинален подпис, са ти служили лъщи, хубавата карта, лъщи. Гледай бе, човек, гледай каква е хубава такава. Не се огъва лесно. А докато отиде на топ с уния такива стикерчета, фалшиви изобщо не искам. Я ми дай малко чанчиката. И хора, това е чанчиката на Самир. Да, само да потърся нещо. Не съм против топс, но само обяснявам критерии. Виждате ли го стикерчето? Ето го на евро. Нито е ще, нито нищо, нито е хубаво, гледайте. Леко като го полем с нещо или много лесно се къса, докато тук вижте, ето. Много трудно може да се скъса. По-трудно да е, отколкото. Който се дръпни много лекичко. Гледай, какво му направя, гледай, просто топс не сте като матч такс. Така, матч такс са страхотни карти. Така, добре, да видим кой от нас двамата ще бием. Така, слагаме първо нападателите, нали? Нападателите. Според мен Уейн Руни бие. Да. Уейн Руни бие. Сега защитниците ти биеш. И сега как ще го изиграем? Много интересно как ще го изиграем това, като сме 1-1. И така, хора, мислим да го таковаме на камък, но и цахтия. Така. Макар ще. И всеки има от нас играем до една точка. Който бие, просто давай. Камък, но и цахтия. Раз, два, три. Изчака коце. Не съм изчакал. Човек, пишете в коментарите дали я е изчакал. Пишете в коментарите дали е изчакал и дали да си го зачетем в моя победа. Утре ще споменем. Опа, малко тук пуснахме. Да. Пакетите. За което благодарим Матч Такс. Да. Лайкнете видеото. Абонирайте се за канала. Коментари, споделяния. Да. Всичко. Гифтове. Да. И така. И това. Пичове, пишете за кой искате да си говорим. Але, 10 лайка. Правилно ме чувате. 10 лайка. Говорим си. За какво да си говорим? Чакай да помислим се една минутка. За какво искаш да си говорим? Ла Лига или Френската лига? Добре. Лайкове Ла Лига. 5 абоната. Още. 5 абоната още. Ще си говорим за... Не! Тоест 10 лайка легенди, 5 абоната Ла Лига. Вие преченете. Ще направим цял епизод с Уейн Руни като легенда. Ще направим с Занети. Ще направим с всичките. Да. Ще направим Палмаджини, всичките. Ромалдиньо, Феномена. Който се сетите, ще направим. Просто ни пишете. Ще си направим така поредичка от 10 епизода, 10 легенди. А ако ви хареса, може още. Тъй, че лайкнете бързо лайкнете видеото, нищо не ви отнеме,
абонирайте точно под лайка една камбанка. Цак! За футболните калфи. Обичаме ви и чао от нас! Ама чакай! Какво казвам? И хора, показвания, ако имаме 60, не, 70 показвания, ще направим видео за Премиер Лигата. Да, Премиер Лига, не е лошо. И хора, до нови срещи. Чао! Опа! Камерата стана Анди Бум Морков.